Богатото биологично разнообразие в общината се дължи и на горите в региона. Планините и равнините с плодородна земя и пасища предлагат разнообразие на естествената среда и формират богатство и разновидност от флора и фауна. На територията на общината се произвежда екологично чиста продукция. Тук са разположени над 80 микроязовира. По поречието на река Арда се намират най-плодородните земеделски земи. Делът на обработваемата земя представлява 67,2% от общата територия на общината. Плодородната земя и благоприятният климат са предпоставки за отглеждането на разнообразни земеделски култури като тютюн, зеленчуци, лозя, пшеница, ечемик и други. Основно населението се занимава с тютюнопроизводство. Имаме малко отглеждане пипери, чушки. Отглеждането на тютюн е основен поминък на населението в общината. Земеделските производители в региона са над 1500 и представляват 25% от общото население. Годишното производство е 1000-1100 тона на сух тютюн сорт Крумовград, отглеждан на 7000-8000 декара обработваема земя. Като второстепенна селскостопанска дейност е отглеждането на лозя. Общата площ на лозовите масиви е 8376 декара. Регионът е прочут по цял свят с лозовите си насаждения, концентрирани основно в землищата на селата Стамболово, Царева поляна, Поповец, Тънково, Малък извор. Тук се произвежда световно известното мерло от Стамболово. В село Стамболово е предвидено да се строи втора винарска изба, както и голф игрище, което обхваща землищата на селата Стамболово и Жълти бряг.